Когато ни докарат автомобил за обслужване на автомашина скоростна кутия, задължително правим пълен оглед на автомобила, който включва спирачки и ремъчно задвижване и някакво наличие на масла по двигателя. Също така правим диагностика на всички модули, абсолютно безплатно. И всеки един наш клиент получава QR код с всички проблеми в автомобила. Здравейте! Днес ни докараха тези два Мерцедеса. Първият е S-класа фейслифт за обслужване 9G Tronic, заряден диференциал, пълен оглед на мотора и диагностика на всички модули, също така техническо обслужване. Втория ни го докараха от град Варна е 400 за обслужване 9G Tronic, техническо обслужване, 2 диференциала и раздатъчна кутия. Така, тук колегата е започнал работа, превъртели сме мотора, вече е източено масло от хидротрансформатора и от скоростната кутия. Автомобил е само на 80 000 км. Може да видите цвета на маслото. Сега ще демонтираме картера, ще почистим мехатроника. С автомобила отзад ще се случи абсолютно същото. Така, сега ще нагласим консумативите за двата автомобила. Тук сме нагласили за E-класата, тук са за S-класата. Картерите са абсолютно еднакви, оригинални на Mercedes. Маслата също оригинални. Масен филтър. Така, сега ще покажа консумативите, които ще вложим при тези два автомобила, които са там отзад на подемниците. Тук също има още един Mercedes, но него няма го снимаме. Така, ето за първия Mercedes хидравличен картер, за втория Mercedes всъщност два картера хидравлични, масло филтри на мотора, масло за трансмисията 236-17 за двата автомобила, масло за раздатка за диференциали, тук също всички филтри. Така, продължаваме напред. Когато ни докарат автомобил за обслужване на автомашина скоростна кутия, задължително правим пълен оглед на автомобила, който включва спирачки и ремъчно задвижване и някакво наличие на масла по двигателя. Също така правим диагностика на всички модули, абсолютно безплатно. И всеки един наш клиент получава QR код с всички проблеми в автомобила. Ето и тук колегата източва вече маслото. Тук на E-класата вече маслото е източено, картер е демонтиран. Сега да почистим мехатроника много старателно и монтираме новия картер. Сега ще вкараме 20 литра трансмисионно масло 236-17, тази ATF машина. Така, тук на S-класата вече картер е монтиран. Сега ще го заредим в трансмисионно масло с машината. Тук при E-класата обслужени са два диференциала, раздатъчна кутия и трансмисията. Всичко е стигнато на нютони градуси, заредена е. Сега ще обслужим мотора и ще направим безошаване на мехатроника, също така адаптации и ще нагласим нивото. Така, след като обслужихме кутията на S-класата, подменяме всички филтри. Искам да ви покажа старите колеги какво са направили. Видите как се обслужи този филтър, плюс две видички вътре. Ето. Така че внимавайте къде оставяте автомобилите си. И тук, след като приключихме с кутията, колегата налива маслото и започваме да правим обезрушаване на кутията и нивото. След като заредихме скоростната кутия с трансмисионно масло, следва да започнем с процедурите, които са обезрушаване на мехатроника и гласение на нивото. Също така ще направим и помивка. Вече сме приключили с S-класата, трябва да направим и тук обезрушаване на мехатроника и нивото. Тук също се прави процедура, тук само ще го направим с текса. А колегата е минал през всички стъпки, следва да нагласим нивото. Когато автомобил е в процедура, завърта се в трета позиция. Когато насече, значи че нивото е готово и го затваряме, връщаме го отново в първа позиция. Така, тук стартираме процедурите. През това време ни докараха тази осмица ZF8, обслужване на автоматична скоростна кутия. Тук също процедурата е в ход, правим нивото, колегата вече слага курици и ще правим нови адаптации. Така, тук започваме с осмицата. Колегата ще премахне гредата, да имаме достъп до скоростната кутия, също така опорната точка и действаме. Така, направихме нови адаптации на S-класата, на всяка една предавка, прави се с процедура. Сега правим тест драйв, също следим всички параметри на живи данни. Всичко е наред, вече може да се вземе автомобила на нашия клиент и да изпробваме другите два автомобила. След като приключихме с втория Mercedes, който ни докараха от Варна, направихме нови адаптации. Сега правим един тест драйв, преди да издадем автомобила на нашия клиент. Също така следим живи данни, за кодови загрешки. Автомобила сменя идеално скоростите.
Ако работата ни по този автомобил ви е харесала, може да свържете с мен на лично съобщение или на посочен телефон. И вторият Мерцедес е готов. Всичко ще се случи много добре. Даваме 100% гаранция на нашите клиенти. Ето и консумативите, които ще вложим при аудито. Хидравличен филтър, гарнитура, крепежи и масло. Оригинално на ZF. Така, ето колегата е демонтирал картера. Искам да видите колко много отлагане сте събрали. Автомобил е на 200 000 км. Вижте за какво става въпрос. Сега това всичко ще бъде почистено идеално. Монтираме новия филтър с картер. Ще направим процедура по обезрушаването и гласение на нивото. Ето тук вече всичко е сгубено. Монтирали сме картера. Чистили сме го, нова гарнитура, нови крепежи. Всичко е стигнат на 4 нюта, на 45 градуса. Сега колегата ще направи нивото. И последният автомобил за днес е готов. Ако работата ни по този автомобил ви е харесала и ви харесва да правим клипчета с повече автомобили, може да сложите по един лайк.